Или оттам, където е Макси? Макси, оня жълти дръжки, виждаш ли ги? Макси! Какво? Мама, добре, аз искам сирка. Айде, Максим ще се пусне в сирка, щуки. Века се вземи с това. Не, измориш се? Мама, аз ще тегля. Ирка, ей тука. Ирка, ела. Ирка, ела при баба Мети. Ирка, баба Мети тича. Ирка, ела. Ира. Ирина. Макси, аз ще те пусна в глас. Коя? Да, аз ще определя. Сега на това отгоре, ако имаш и нещо отдолу. Или двойка кебабчета с топла битка.